Какви са настроенията в словашкото общество след покушението над премиера? Очакваме сега да разберем от колегата журналист от Словакия Вера Христова, която включваме. Здравейте, госпожо Христова. Здравейте, добър ден. Кажете ни сега какви са мненията, какво е общественото настроение в Словакия след това нападение на премиера? Малко един пример. Ситуацията е сега като поглед на тихо море, но какво става под повърхността? Под повърхността е просто много такава, човек го е страх, че има мъртво вълнение. Просто този шок сега всички се стремят, хората някак си да го обработят. И важно е сега как ще постъпват политическите партии. Те разбраха, че това е наистина един много такъв остър момент в историята въобще на Словакия, защото това е нещо, което нямаме в по-широк регион да се е случвало. И затова сега политиците от всички партии, от всички страни на партии пробват някакси да успокоят ситуацията и разбраха, че това е един... как да го кажа, много, много такъв повратен момент или повратна точка. Ако сега няма да спрат да говорят срещу себе си просто по този начин, както до сега, наистина Словакия може да стане място на обществена война. Просто това е не е един от вариантите, които ни е възможен. Просто защото всичките тия абсолютно неразделими, ни свързани групи започнаха преди няколко, още преди този акт, започнаха срещу себе си да използват много груб говор, много груби съдържания и затова просто наистина ситуацията се много, много, много така издигна в негативен тон. Госпожо Христова, знаем ли дали има вече втори задържан за това покушение? Какво знаем не, за първият? Няма този човек и министър на вътрешните работи и дори заместник, първия вице-премьер, потвърдиха, че това е самотен вълк. Това е човек, който просто много е интересно, че той е литературен човек. Той пишеше стихотворения. А връзката, госпожо Христова, която се появи с тези словенски бранци, тази организация, потвърждава ли се или, както вие казвате, самостоятелен човек сам е решил да направи това деяние? Не се потвърди. Вчера вице-премиера Роберт Калиняк, който сега замества премиера, той дори цитира момента, в който се свързва с тия, с тая организация, този човек, и каза, че той беше с тях само за това, дори да ги някак си успокои и да ги приведе към мирно постъпване. Иначе не се потвърждава за сега официално никаква връзка с тия хора. Госпожо Христова, един ваш колега, разследващ журналист Петър Сабо, също излезе информация от него, че премиерът на Словакия е бил нападнат заради това, че охраната му не е била компетентна и не е бил охраняван достатъчно добре. Как ще коментирате вие това? Има ли наистина пропуск в охраната на премиера? Това се разследва. Моментално се разследва. Потвърдиха от правителството, че се разследват този момент. Но има така две страни на ситуацията. Министър на вътрешните работи ни признава, че има някакъв проблем. Той твърди, че всичко беше наред. Но бившите хора от охраната, според той както видяха видеята, казват, че не е било всичко наред, че просто как е можал човек, който просто е близо до премиера пет пъти да изстреля. И имаше край него 8 човека, които трябваха да охраняват премиера. Наистина сега не се знае точно, но изследват на ситуацията и има наистина подозрение, че всичко ни е било наред. Финално едно кратко изречение. Имало ли наистина разговор на Роберт Фицо с новият президент Петър Пелегрини? Знаете ли за такава информация? Това не мога да ви потвърдя. Само знаем, че за няколко минути говорил с вице-премиера Роберт Калиняк, който е сега де-факто негов заместник. Но неговото състояние е наистина много важно и казва, че долу-горе 3-4 дена още
нищо ни е просто изиграно, както се казва. Много ви благодарим, госпожо Христова, за това включване. Продължаваме да следим темата и да коментираме в предаването.